Добър ден на всички. Преди да започнем, трябва да обърнем вниманието на тези неща. Няма никаква гаранция, че това, което виждате и чувате, ще ви от полза, така че си направете собствени проучвания и тогава вземайте решение. Не пипайте толкова водещи части под напрежение, освен ако имате достатъчно квалификация и всичко останало според местните законодателства. Сега за какво ще говорим? Ще говорим ето този разклонител, който виждате тук. В този разклонител, както виждате, има 226 волта. Така. След това включваме ето този R&D детектор. И когато слагаме тук покрай него, се виждат едни напрегнатости на полето. Едни са... Вижте какви са стойностите. И така нататък. Сега обаче ще използваме един друг метод за определене и дори за наблюдение на електромагнитните смущения. Ето, например, тук е 10 мВ, тук е 10 милисекунди и вземаме и доближаваме ето единия накрайник, слагаме го вътре и виждаме ясно синусоидата. Ако допрем в защитната земя, тук виждаме някакви по-значителни импулси, но това, което сега ни интересува, ето тези адаптери. Да видим те дали създават някакви електромагнитни смущения. Ами оказва се, че създават. Ето ги. Сега дали те ги разпространяват и в другите части на контакта или не, ще видим. Другото нещо, което трябва да видим, е как включването на товар се отразява на тези смущения. Ето тук това го слагам и включвам товар. И веднага се появяват едни смущения. Ето тук той започва да излъчва. Ако изключим товара, тези смущения вече ги няма. Това, което можем да направим, е да вземем една бобинка от 1 милихенри и да я използваме нещо като антена. И тази бобина ни дава възможност да видим определени неща. Така, сега да включим ето този товар. И да видим какво се получава. Ами получава се нещо доста значително като смущение. Което за щастие не продължава нататък по разклонителя, но ето тук е значително. Да вземем една друга бобина от 10 милихенри. Ето я. И да започнем с нея да изследваме.
смущенията бързо затихват, но все пак ги има тук. Има ги в контакта в разклонителя и целият разклонител излъчва. На такова разстояние вече нямаме излъчване. Ето това са, от тук до тук са 10 сантиметра. Ето 15 сантиметра приблизително и вече не излъчва. Да махнем обаче ето този и да сложим ето този. Появяват се определени излъчвания. Сега в момента няма товар. Но адаптера работи и има доста силни излъчвания. Така. Сега да вземем и да включим тук един друг товар. Започна да се зарежда уреда и тук се появиха и други данни и вече има предупреждения за опасни излъчвания. И те зависят от товара. Очевидно е, че излъчванията са свързани с товара и се наблюдават и ето тук на разстояние 20 сантиметра. Ако сложа някаква преграда, те намаляват. Очевидно източника е ето тук. Сега да видим това дали се разпространява по кабела. Разпространява се и ето виждате какво става. Тоест наблюдаваме електромагнитни смущения, излъчвани по целия кабел. И те зависят от товара, който е приложен на този адаптер. Да видим дали зависи от купунга. Ами, до някъде зависи, но не съвсем. При това да. Най-вече зависи от товара. Но все пак зависи от купунга, което е много интересно. Тоест вътре има някаква схема, която... Тоест може би всеки изход има отделна схема. А може би зависи и от консумацията. Но ето тук е съвсем ясно. Ето този червения изход генерира най-много излъчвания. И вижте по целия кабел. От всичките купунги.
При това ето. Колкото е по-близо до ето това са 100 мВ от връх до връх, 100 мВ на деление и почти имам 100, даже 200 мВ от връх до връх. Тук се намаляват тези излъчвания. Интересно, защо може ли? Да, ето тук са най-големи. Ето тук са по-малки. И сега може би се смени режима на работа и тези излъчвания намаляха. Изглежда всичко зависи от режима на работа на това устройство, но в някои от тези режими то генерира значителни смущения. Ето това са 10 мВ от връх до връх, които се улавят от тази бобинка. Извода е, че ако нямаме ето такъв уред специализиран за измерване, ако нямаме ето такъв уред за измерване, може да използваме осцилоскопа, за да видим колко и какво излъчват адаптерите, които имаме. След това, което е хубаво да видим, изключихме адаптера и изчезна и полето. Тоест, вижда се, че причината е адаптера. Включваме адаптера, има излъчване. Вижда се и на екрана на осцилоскопа. При това значителни, и то вижте на 10 на сантиметра. Махаме адаптера и изчезват и излъчванията. Оказва се, че този адаптер също излъчва и задейства уреда. Да. Неприятно, но факт. Изглежда сензора ето тук и трябва да го насочиме. Всъщност сензора е ето тук. Е насочен този сензор. Я да видим с тази бобинка. Ами с тази бобинка се виждат тези смущения. Ако ги сложим двата, вижте сега какво става. Ами, това иска да ви покажа как с един осцилоскоп
и с бобинки от 10 милихенри или от 1 милихенри вместо антени може да се проследяват излъчванията. Естествено, можем и без бобините, но без бобините не е чак толкова силен сигнала. Ето, не се получава. С бобинката се получава по-добре. Ето. И се проследява по-добре. Ако ви е било полезно и интересно, абонирайте се за канала. Благодаря и до скоро!